Здравейте, приятели! Аз съм Георги и това ни е първото видео в новия ни канал Footballcast Gaming. Можете да се абонирате и за основния ни канал Footballcast. Днеска ще си говорим, ще направя туториал как да си бустате FPS-а и да имате 0 пинг. Ако не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, за да получавате известия, когато качиме ново видео. Така, първото нещо, което трябва да направим виждате в вашия компютър. Първото нещо, което трябва да направите е да си апдейтнете драйверите на вашия компютър. Това е доста важно, защото така компютър ви изобщо няма да се натоварва и можете да си ги инсталирате, ако имате NVIDIA App, ако имате GeForce Experience, пак става. Също това помага. Втората стъпка, която трябва да направите е да си изтеглите NVIDIA App. Това става като напишете NVIDIA App. Това е бета версия, но скоро ще пуснат основната, вече готовата версия, но все пак работи перфектно е да си overclockнете компютъра. Това става, че след като отидете на Settings, на About, след като са си го изтеглили и тук това да ви е On. Ето тази опция. И да, и тази опция трябва да ви е On и ще получите, то ще се апдейтне при лапа, ще получите System. Отивате на Performance. И тук, дами и господа, се случва магията. Ще трябва да цъкнете този бутон, за да ви сканира компютъра и реално то автоматично ще ви overclockне компютъра. Ако ви е силен компютъра, ще ви кажа, че не е нужно да си overclockнете компютъра, тъй като това доста ще е по-зле за видеокартата и за процесора. Така че по-добре не дейте. В момента ми го апдейтна. Така че това е автоматично ще ми го направи. Да. Следващото нещо, което трябва да направите е да цъкнете десен бутон на екрана ви, ако сте с NVIDIA видеокарта. Това е добре. Отидете на NVIDIA Control Panel. Като влизате в NVIDIA Control Panel, трябва първото е Adjust Image Settings with Preview. Трябва да цъкнете Use Advanced 3D Image Settings и отивате на Manage 3D Settings. И копирате моите настройки, можете да си го спрете и да си го направите. Но ще ви кажа to Monitor Technology G-Sync. Ако вашия компютър има тази технология, го направете на G-Sync естествено. Ако го няма, го Fixed Refresh. Това ви препоръчвам. И така, и тук нещата правите и всичко е добре. Сега се махаме от тук и следващата стъпка, която трябва да направим е да отидем в Control панела. След като сме тук, отивате на Network Internet. След това на Network Sharing Center и отивате на Change Adapter Settings. Тук сега ще ви кажа, че трябва задължително, ако искате да имате 0 пинг и не точно 0 пинг, но да имате бърз интернет при игрането на игри. Тъй като ако сте с безжичен, това понякога ще има стътъри, не точно стътъри, ми ще ви лагва, затова по-добре за момента бъдете с жичен интернет. Така че ако сте с LAN кабел, цъкате на вашия LAN кабел. Ето десен бутон.
цъкам, отиваме на Properties, отиваме на Internet Protocol версия 4, Properties. И тук виждате DNS сървърите. Сега, моя няма да си го покажа, защото той е в тайна. Сапа ми се ресетна, без да иска го. Така, тук можете да си направите каквито искате DNS-ове, но най-хубавия, който мога да ви препоръчам е този на Google, той ще ви изпише на екрана. И да, виждате, това е за тук, което ще направим, вече се махате. Това е за интернета. Следващото нещо, което трябва да направим е на System и Security. Отиваме на Power Options. И тук, дами и господа, тъй като съм си направил на Silent, защото повърви ми на хубави FPS и не ми трябва, но ако ви лагва, си го направете, то това са ми моите опции, но ако сте от компютър ще имате перформанс или high performance, според мен, не знам. Но иначе, най-доброто е на High Performance, ако сте от лаптоп и имате тези опции, направете го на турбо режим. Обаче ще ви се затрудна доста. Видеокартите, процесори ще върви на доста високи температури. Но ако сте с хубав лаптоп, говоря за лаптоп хората и за компютър хората, които са с мощни компютри, си го оставете например на перформанс или на нормално, ако ви върви перфектен FPS. Това е от тук и сега ще ви покажа следващата стъпка, която трябва да направим, е да си апдейтнем драйверите на LAN кабела. Да, имат драйвери, тема на Device Manager и търсите Network Adapters. След това цъкате на Realtek, Update Driver, Search to Manifold Drivers. Това по принцип е най-лесният начин, но ако искате истински драйвери, Browse My Computer for Drivers, трябва да имате файла, който се тегли от компютъра. Пишете, ако вашият LAN кабел се нарича Realtek Family Controller, просто сърчвате името драйвери и даунлоудвате най-новите драйвери. Това е истината и трябва често да ги проверяте, защото те доста бързо нови драйвери пускат за LAN кабела и това доста повече ще имате по-малък дилей и пинг в тази тук. След това отиваме на Properties, пак на LAN кабела, на Advanced. И тук, дами и господа, това са ви настройките за Relay Controller Properties. Можете да имате тук толкова много опции и в момента ще мина през тях, за да ги направите. Така, това са настройки. След това отиваме на Power Management и тук просто това трябва да ви да не ви е чекнато, защото така сейва Power, което не е много хубаво, защото да. След това махаме се и това е всичко. И махаме се. Така, вие за лаптоп, хората, които са на Asus ROG или на Asus, трябва да имате програмката Armoury Crate. Това е за лаптоп, юзерите с Asus като цяло и ROG.
Тук, дами и господа, става интересното, че можете да си буснете видеокартата. Като тук ето ги и опциите. GPU Mode. Тук е доста интересно. По принцип, правилно ще ви е на стандартно. Можете да го направите на еко, на оптимизирано, но най-силното е на Ultimate. Това буквално ми бусна FPS, защото имах проблеми с Fortnite и буквално ми вдигна FPS-ите доста, така че ви препоръчвам на лаптоп хората да го направят. Аз съм сигурен, отново казвам, иначе няма да имате тази програмка, която доста добре помага му да следвате всякакви статистики, не гледайте колко температурка. Как на частта, която не е реклама, а това е програмката TunnelBear, която ще ви свали пинга с около 5, 6, 7, така да го кажем. На мен така ми го направи. Например, се връзвате в Германия, което ако играете Fortnite, се връзвате в Германия, обаче ако играете определена друга игра, трябва подробно да сърчнете кой е най-близкият сървър от тази игра близко до България, но за Fortnite най-близкото е Германия, т.е. връзвате се тук. Имаме ограничени 2000 мегабайта, за съжаление, но можете да си ги апгрейднете тук, ако искате, т.е. за една година 3.30 на месец, което е окей, добра оферта. Така че това е. Последните стъпки, които ще ви кажа, са в настройките на вашия Windows. Ако играете Fortnite, така да го кажем, защото повече хора да играят Fortnite, да, влизате в Epic Games Launcher, цъкате на Library, на Launch, след това на Options. И тук трябва тези трите да си ги чекнете и това при download стримовете. За да си го чекнете, това доста помага при вашия скин да е с малко по-ниска резолюция и така по-бързо ще ви зарежда играта и ще имате повече FPS и така нататък. И това просто го правите и цъкате Apply. Но ако играете Save World, можете да си го чекнете, но за аз не играя Save World, въпреки че го имам, но сигурно чекнете. Цъкате Apply и още една стъпка, ако пак играете Fortnite. Отиваме на Manage. Тук преди да си пуснете играта, можете да си верифайнете файловете. Ако имате нещо, което реално може да попречи на играта да върви на хубави FPS и реално хубав перформанс, то ще ви предупреди и ще го оправите. След това отиваме на Launch Options и това са едни неща, които доста ще ви помогнат. Play, No Splash и Use Available Cores. Това е важно. След това отиваме в настройки и отиваме на Windows Update. Така, апгрейдвате драйверите често, защото може би през седмица или всяка седмица-две има нов апдейт на Windows или на каквото и де. Задължително ги апдейтвате драйверите, за да може компютъра да се справи най-добре, по-добре в игрите. Отиваме на Gaming, на Game Bar Off, задължително, защото това доста проваля FPS-а. Отиваме на Graphics и тук ако играете, например, айде сега ще кажем Fortnite отново, сила напред на High Performance, т.е. видеокартата. Така ще е най-добре ако играете Competitive и върви на доста малко FPS. След това пак отиваме на Gaming, на Game Mode и цъкате On, защото така разбира компютъра, че в момент играете игри на него, но ако работите на него, си го изключете, защото няма нужда да претоварвате компютъра. Така че, да.
Така, пак се върнахме тук, за да кажем още една стъпка. Тук отидете на Default Settings, Change Default Settings, Graphic Settings. И тук реално всичко си го правите на On. Това доста ще оптимизира компютъра. Но задължително трябва да си рестартнете PC-то, след като следващата стъпка, която трябва да направим, и тя е реално доста важна. Следващата стъпка, която трябва да направим, е да отидем на система, на About и да на Advanced System Settings. Отиваме на Performance. И тук можете да видите, например, като цъкате някой ви го отваря. Има всяк там ефекти и работи, които доста претоварват компютъра допълнително. Ако искате да ги махнете тези неща, просто цъкнете Performance, но това не е от най-хубавото. Най-важното, което трябва да си чекнете, е тези 4-те. И да, хора, това е от видеото. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, лайк, subscribe, share, всичко положително. Аз съм Георги и до следващия път.